Здравейте! Аз съм Елена Петрелийска и съм посланник на кампанията Малката черна престилка, която Олимпус България създаде, за да вдъхнови всички жени да готвят с удоволствие. Знам, че съвременната жена се опитва да бъде много неща наведнъж. Да бъде прекрасна домакиня, да бъде успешна в работата си и не на последно място да има хубава визия. Ето защо заедно с Олимпус България ви предлагаме нашите бързи, лесни за приготвяне и на последно място здравословни видеорецепти. Днес ще ви покажа как да си направите здравословни банички с спанак и извара. Ще задуша спанака в малко зехтин и масло. Добавям и зехтин и чакам да се загреят. А в това време ще сложа да се загрее още малко масло, в което няма да добавям нищо. То ще ми трябва, за да намажа корите, с които ще направя баничките. Докато чакам зехтинът и маслото да се загреят, в една купа ще разбия 3 яйца. Овкусявам с малко сол, добавям сирене при яйцата, което предварително съм натрошила. Разбърквам отново и сега ще добавя извара. Маслото и зехтинът са вече добре загрели, така че вътре слагам и спанака. Него отново подправям с малко сол. Докато чакам спанака да се задуши, аз ще разбия тази смес. Спанакът ни е готов и го махам от котлона, за да може съвсем леко да изтине, преди да го добавя в млечната смес. Разбърквам отново добре и съм готова да направя баничките. Взимам корите. Аз искам моите банички да бъдат в триъгълна форма. Затова ще нарежа ето такива ленти, след което ще сложа от сместа и ще оформя. Ще отделя само тези кори, които ще ползвам, а другите ще завия, за да не изсъхват излишно. Взимам маслото, което разтопих предварително. Намазвам лентичката, добавям от сместа само в единият край и завивам. Ето така, за да може да стане в триъгълна форма. Поставям в тава. Баничките са вече готови и остава единствено и само да ги намажа отгоре с разбито яйце. След 20 минути на 180 градуса във фурната, моите пълнозърнести банички са напълно готови.
Ще добавя след мъничко малко цедено мляко, защото смятам, че това най-много подхожда на тези топли банички. Просто истинско.